Два са поводите за този брифинг. Първо ще ви представим официална позиция на Движението за права и свободи по доклада на Европейската комисия, след което госпожа Петя Раева, която е вчера беше избрана за председател на Общинския предизборен щаб на Движението за права и свободи в Пловдив, ще ви представи една декларация на Общинския предизборен щаб във връзка с един изключително неприятен акт, вандалски, срещу офисите на Движението за права и свободи в град Пловдив. По първата тема, доклада на Европейската комисия. Официалната позиция на Движението за права и свободи е следната. Няма как да очакваме докладите на Европейската комисия, в конкретния случай по изпълнението на ангажиментите от страна на Република България по механизма за сътрудничество и контрол, да бъдат еднозначно положителни или еднозначно отрицателни. Като правило, докладите на Европейската комисия са балансирани, т.е. те са обективни. Въпрос на политическа интерпретация. Ние обаче смятаме, че имаме нужда не от удобна в услуга на партийния интерес превратна политическа интерпретация, избирателно или на положителните оценки, или на отрицателните, а от отговорен, коректен прочит на съдържанието на доклад. По това кой, колко вярно и отговорно чете доклада на Европейската комисия, можете да съдите за неговата политическа зрялост. Нашият на Движението за права и свободи прочит на доклада на Европейската комисия е, че Европейската комисия постави акцент не толкова върху положително звучащия израз има трайна политическа воля за продължаване на реформите, а акцентът е по-скоро към последващата твърде неприятна констатация, че няма съществени резултати в противодействието на организираната престъпност и корупцията, което поставя под съмнение и самата политическа воля. Защото трайната политическа воля би следвало да се трансформира в също така трайни, видими, по езика на Европейската комисия, съществени резултати. Европейската комисия обаче не отчита съществени резултати. И затова най-важното в този доклад е категоричната препоръка на комисията, че България трябва да покаже съществени резултати в противодействието на корупцията и на организираната престъпност. Аз знам, че правителството ще положи огромни усилия да интерпретира положителните нюанси в този доклад. Може би дори вече ви е подсказано как трябва да четем този доклад и кои моменти от него заслужават вниманието на медиите. Аз обаче ще завърша с това, че най-важното в този доклад е констатацията, че няма съществени резултати и не случайно препоръките на Европейската комисия в този доклад по изпълнение на ангажиментите от механизма за сътрудничество и контрол са много повече, отколкото в миналогодишния доклад. Ако си направите труда
да изчислите точно, ще се окаже, че препоръките в тази годишния доклад са може би два пъти повече, отколкото в миналогодишния. Предполагам, никой от вас няма илюзия, че онова, което наричаме препоръка, всъщност са откровенни критични бележки на Европейската комисия. И в заключение, бихме препоръчали при това горещо на кабинета да не се успокоява с израза наличие на трайна политическа воля. Горко на всеки, който се опита да се скрие зад този особен ефемистичен език на Европейската комисия.